Достатъчно! Аз съм Рос и в момента ще играя на Slender не 8-те, а 8-те, а 9-те страници. Започваме. Survival mode, Hardcore Survival. Survival mode, предполагам. Добре, Сленди, как си бе? Вече толкова съм обикнал тази игра. Вау, честно казвам, доста хубава графика. Определено много готина графиката. Онче почва, че бъдам пронче риба, ще тук максимум, тук бъдам жертва, не да излезе си още 1, 2, 3. Ти излизаш, отивам надясно. Помислих ти си, че Рос ще отиде наляво. Тошета, разжарвате ме. Добре, значи търсим... О, можем да го местим. Добре, ще търсим 9 страници. Няма проблеми, играта ми върви супер. Но сметка на това не намирам страници. Какво имаме тук? Ключе! Мерси! Така, това ще от слендерите, в които няма да има история, просто е така ще си цъкате. Слендер, къде си? Къде си, бат? Къде си, бате? О, тук даче не трябва да идвам. Каквото и да правя, не трябва да идвам тук. Не мога да кажа, че е толкова страшно, след като съм играл вече толкова много Slender. Също ще стане страшно само когато дойде Slender. Здрасти, котике! Добре, няма да я взема. Продължаваме точно напред. Да видим... О! Това е нещо ново. Вау! You're not alone! No! Тогава... Кой е тук? Оооо! Слендър чука по тръбите, намалил съм музиката. Не! Сленди, намалил съм музиката. Не чукай! Спри да чукаш! Е! Вау! Оооо! Това ме стресна! Сленди, наблизо ли си? Добре, няма нищо тук. Мале, как ме стреса това. Вземам втората бележка. He will rape you. Моля! Рейп не беше ли засилван? Е, това вече ме плаши. Не искам да бъде засилен. Повече не искам да играя на тази игра, но пак почвам. Ах ти копеле! Ще те хвана, ще засиля майка ти, ще засиля сестра ти, баща ти и после ще си взема 9-те страници. Така. Добре, значи. Първо. Какво? Какво по теорите става? Значи първо отиваме нямам ключа. А къде по дяволите е ключа? Къде? Слендър, къде се криеш ключовете? Ооо, как ме стресна. Фу-фу-фу. Кой ти става, човек? Добре, значи когато... Yes! He will rape you! Да, разбрах, че ме засили. Това... Хич не е обезпокояващо. Хич! Мерси, 2 страници, ще се подобря рекорда, обещавам. Поне на 3 страници. Само се запахтявай. Долф. Той се казва Долф. Той не е точно. Добре. Мамкаво човече! Ооо! О, не искам се обръщам! Ооо! Мамкаво! Мамкаво! Не, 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 не! Добре! Браво, Долф! Долф!
Връщам си думите назад. Това си е страшничко. Това си е страшничко. Връщам си думите назад. То с което е прави, крата е болен мозък, съвсем сериозно. Кой си подобри рекорда? Кой си подобри рекорда? Аз, Рос си подобри рекорда. Така. Знаете, че дългите коридори не са нищо хубаво. Ужасите, игрите на ужасите. Но... Рос... Опитвате да се крит? Майко, не крите нищо от мен! Извинявам се. Просто... Да. Който иска да вика, аз просто се минавам. Взимам шибаните страници. И майната ти слендър. Фак! Май ще трябва да... Не. Сленди, не влизай тук. Тук не искаш да влизаш. Тук е Митю Пищова, не искаш да влизаш. Митю Пищова прави чудеса с такива като тебе, 20 кг. 1,50 м, 60. Опа! Не! Сендър! Така, да се обърна ли? То ще обръща взе. О, нищо не загубих. Така. Ето, още една. Добре, Сендър. 5 страници. Страхотна снимка на баща ти. Няма да се обръщам. Сендър го дава. Та се плаща там. Сендър се плаща там. Кой взе 6-та страничка? Кой взе 7-та страничка? Не. Това няма да стане. Сленди. Той път не ти връзва и не ти връзва. Както миналия път в леглото. Сленди. Някога ми е жал за теб, но... ето е вратата, откъде трябва да стъгна. Явно. Добре. Ще намеря шибания ключ. И се махам. И Сендър няма да ми попречи. Не. Моля те, не. Благодаря. Моля те, Мраза Слендър. Така доща, това беше за този клип. Ще се видим в следващият. На която игра да е той. Сега също Слендър е доста секси.